Здравейте! В този клип ще разгледаме някои основни разлики между прабългарите и славяните. Преди 1500 години по нашите земи започнали да прииждат славянски племена от Северна Европа и трайно да се заселват. Славяните били едри, снажни, със светъл цвят на кожата. Занимавали се с земеделие и занаятчийство. Но освен това, те се славели и като храбри бойци. Славяните вярвали в много богове, обожествявали природата и затова техните светилища били близо до реки, пещери или вековни дървета. А селищата си строели край реки и езера, близо до гори и пасища. В откритите днес стотици славянски селища били намерени много глинени съдове, оръдия на труда и скъпоценни предмети. Основна обществена единица при славяните била родовата община, оглавявана от старейшина. Няколко общини образували племе, което се управлявало от вожд, наречен княз. Прабългарите дошли по нашите земи от степите на Азия. Живеели на племена и ги предвождал хан. Носели дълги коси, но понякога бръснели главите си, като си оставяли само по една плитка. Отглеждали предимно коне, но и други домашни животни, като говеда, овце и кози. За тях били необходими пасища и затова племената често сменяли местообитанието си. Основно жилище на древните българи била юртата. Тя се правила от пръти, покрити с кожа. При нужда лесно се премествала. Непобедима била леката и бърза българска конница. Често войните използвали засади, лъжливи отстъпления, при което яздейки засипвали със стрели изненадания противник. Прабългарите, за разлика от славяните, вярвали в един бог, Тангра, богът небе. През 632 година хан Кубрат обединил прабългарските племена в една държава, наречена Стара Велика България. Тя се разпаднала след неговата смърт през 663 година под нападенията на хазарите. За да се запазят, племената се разделили. Начело на всяко застанал един от синовете на хан Кубрат. Те тръгнали в различни посоки, за да търсят място за своя народ. Българите начело с хан Аспарух изминали огромни разстояния и дошли тук по нашите земи. Заселили се близо до река Дунав и станали съседи на славяните и Византия. Това бяха някои от основните разлики между славянските племена и прабългарите. Благодаря за вниманието.